къде обичаш да ходиш? На море и на плаж. И на плаж. Емо, ти къде обичаш да ходиш? На състезание. Дани, ти къде обичаш да ходиш? В парка до Турания. В парка, добре. Ами я ми кажете, обичате ли? Кажи. Аз искам да ходим на плаж и на море. Добре, добре. Ами кажете, обичате ли да ходите на екскурзия в планината? Защо обичате? Какво е в планината? Хубаво, свежо, зелено и какъв е въздухът там? Чист. Чист въздух, точно така. Днес, деца, ще научим с вас едно стихотворение, много хубаво, което се нарича екскурзия. Чуйте го добре и внимавайте. Къде детето ще отиде на екскурзия? За да чуете добре какво ще кажа. Дайте ми чорапи, дайте ми обуща. Колко е добричка, мама, че ме пуща. Палтото на рамо, колко в турбичка. Оле тази мама, колко е добричка. Шаро, ти се връщай, дириш си белята. Само хора ходят горе в планината. Оле, закъснявам, тръгнали са всички. С Богом, татко, мамо, колко сте добрички. Сега вие много внимателно слушахте, но кажете ми, разбрахте ли къде отива детето на екскурсия? Къде отива? В планината. Точно така. То отива в планината. Това хубаво стихотворение екскурзия е написано от поетесата Дора Габе. С вас сме учили кои хора са поети и кои хора са писатели. Помниш ли, Алекса, кои хора са писателите? Какво пишат те? Какво пишеха? Кой се сеща да каже? Писателите какво пишеха? Кажи, Габи? Приказки. Приказки. А поетите какво пишеха? Стихчета. Стихчета, точно така. И това стихче е написано от поетесата Дора Габе. Какво взима детето със себе си, когато отива в планината? Какво взима? Какво? Дрехи топли и в турбичката какво са? И храна. Разбира се, когато ходим на екскурзия, винаги трябва да имаме топла дрежка и храна. Кажете ми, кога ходим на екскурзия в планината? Кое е време? Когато сме свободни. Добре, през... Кога? През лятото ходим ли, Елена, на екскурзия? Не, как да не ходим? Ходим през лятото. През есента ходим ли? Да. През зимата ходим ли? Да. През пролетта? Да. Значи, ходим на екскурзия през 4-те годишни времена. Как ги наричаме с една думичка? Сезон. Точно така. Чуйте обаче какво се случило в планината, когато пишем дете. Ходило то на екскурзия в планината, Марти, обърни се към мен. Ходило, влязло много навътре в гората и изведнъж срещнало горската фея. Срещнало то горската фея, попитала е какво прави, как се чувства. Тя му каза, толкова ми е скучно, няма какво да правя по цял ден и реших да се пошегувам с горските животни и разбърках техните къщички, разбърках им домовете. Детето казва, добре, ти си ги разбъркала, обаче тези горски животни как ще се преберат по домовете си? Всяко дете обича вечер да се пребере в дома си, при мама и при татко. Ако са разбъркали техните домове, как ще се отидат? И детето решило да помогне на горските животни, всяко да намери своята къщичка и своя дом. Обаче, то не може да се справи само и решило и вие да му помогнете. Нали ще му помогнете? Да. Така. И виждате къщичките на горските животни. Горските животни как ги наричаме още? Диви животни. А я поседнете, само на дивите животни ли е къщичката тук? Не. Тази на огоне. Виждаме един петел. Домашните животни, точно така. А тази с калинката на кого е къщичката? Насекомите, точно така. И сега ще помогнем на женство, което
излишно в планината, вие ще изтегнете, всеки от вас ще си изтегне по една карта с едно животно и ще кажете какво е. Горско, диво животно, домашно ли или е насекомо. И ще го поставите пред неговата къщичка. Хайде, Дани. Изтегни по-бързичко. Какво животно изтегне? Какво е това? Пустенурка. Какво животно е пустенурката? Добре, сложи по къщичката на дивите животни. Не, отпрете сложи на масата, за да не падне къщичката. Ето така. Ето така, на масата. Добре. Хайде, ти си стигна животно. Добре, какво животно изтегне? Какво е тя? Насекомо. Добре, сложи я при къщичката на насекомите отпред. Ето така на масата. Точно така. Ема, заповядай. Какво изтегни? Какво е това? Крава. Какво животно е кравата? Домашно животно е, защото хората се грижат за кравата. Сложи я пред къщичката на домашните животни. Точно така. Хайде, Никола. Какво изтегли? Как прави маймуната? Можеш да покажеш? Как сме учили, че прави? Хайде, покажи. Какво животно е маймуната? Айде, слушай къщичката на дивите животни. Ето тук са дивите животни. Добре. Алекс, трябва да се сложи да видиш. Ето. Какво животно изтегли Алекса? Какво животно е катеричката? Къде живее? В гората ли живее? Да, значи какво животно е? Диво. А с какво се храни катеричката? Знаеш ли? Да, знали? С лешници, точно така. Сяде. Какво изтегли, Ема? Паяк. Какъв е паяк? Какво животно е паяк? Насекомо. Служи го в къщичката на насекомите. Катерина. Какво изтегля? Конче. Кончето какво животно е? Домашно. А знаеш ли с какво се храни? Какво е да? Сено? Яде ли кончето? Добре, хайде слагай го в къщичката на домашните животни. Марти? Кучето какво животно е? Домашно, разбира се. Как го наричаме още? Приятел на кого е кучето? На хората, да. Сложи го на къщичката на домашните животни. Айде, Ванеса. Какво изтегли, Ванеса? Добре, петела какво животно е? Домашно. Слагай го при домашните животни. Добре. Александър. Хайде, какво изтегли? Калинка. Калинка. Къде ще поставиш калинката? Коя къщичка? Хайде, бързо я постави. Да не се така. Маринка. Какво изтегли? Коза. Коза. Какво животно е козата? Диво. Домашно. А какво ни дава козата? Ние сме учили какво ни дава. Мляко дава ли на козичката? Това да е сложиш на домашните животни. Има и диви кози, права си, но за повечето козички се грижат хората и те ни дават мляко. Алекс?
Какво изтегли? Котка. Какво животно е котката? Кой си грижи за котките? Хората. Значи какво животно? Домашно. Добре. И Габи остана? Какво изтегли? Мравка. Какво е мравката, Габи? Добре, служи я в къщичката на насекомите. Искам да внимавате и да не се разсейвате с други неща. Така, много добре се справите с първата задача, но знайте, че ние учим много неща по български език, но много обичате да играете. И сега, следва една игра. Тя се казва "Открий с кой звук започва думичка". Открий с кой звук започва думичката. Този път само, че аз ще тегля картите, а вие трябва да откриете и да поставите всяка карта при гъбката с съответната буква. Помните ли какво учихме? Ако кажа "А", виждате ли го? А, значи това е звук. Това, което казваме и чуваме, е звук. А ако покажа тази буква, коя е? Виждате ли я? Това е буквата. Това е буквата. Всяка буква, Карина, има свой звук. После ще ви кажа. Сега продължаваме с играта. Няма да виждам. Да. Значи това, което чуваме и изговаряме, е звук, а това, което виждаме и ви пишем, е буквичка. Дани, твоята карта с коя буква започва? С буквата П, защото я виждаш. Сложи я в нейната гъбка. Добре. Какво е това? Не, каква картинка виждаш? Мече. Мече с кой звук започва? Добре, сложи го при съответната буквичка. Добре. Какво е това, Ема? Калинка. С кой звук започва думата калинка? С К. Сложи го при буквичката К. Ето тук. Добре. Какво е това? Пайка с кой звук започва? С П. Той знае, не се обажи, защото се притеснява така. Сложи го при гъбката с буквичка П. Добре. Алекса, какво е това? С коя буква виждаш, че започва думата катеричка? С К. Разбира се, сложи при гъбката с К. Емо? Какво е това? С кой звук започва? Добре, служи при гъбката с звук М. С кой е това? Пчеличка. С кой звук започва? П. Служи при гъбката. Добре. Я да видим какво е това. Прасе. С коя буква виждаш, че започва прасе? С П. Служи го при П. Как се случи? Айде да видим, Ванеса, какво се пада на теб. С коя буква виждаш, че започва калинчката крава? С К. Служи я при гъбка с буква К. Добре. Александър, какво е това? С кой звук започва думата костенурка? Служи я там. Маринка? С коя буква започва думата маймуна, погледни? Добре, служи я. Куче. С кой звук започва? С К. Служи я там. И Габи? Какво е това? Петел. С коя буква виждаш, че започва? С
Добре, служи на мястото му. Така. Сега искам всички да се изправите и да поздравим вашите родители с една много хубава песен, която всички много харесвате. Песента за буквичките. Ще ме извините, тъй като не съм професионален певец, далеч съм от това, но все пак се справя. Буквичката А не се поискава, буквичката А не се поискава, търси си обаче, както първо плаче, търси си обаче, както плаче. Буквичката О, както колело, буквичката О, както колело, казва се високо, пише се широко, казва се високо, пише се широко. Буквичката М, аз буква М, буквичката М, не чувам, аз буква М, с нея казва мамо, как е мило само, с нея казва мамо, как е мило само. Ето че в гласът, чува се гласът, ето че в гласът, чува се гласът. Буквички да сричам, много аз обичам, буквички да сричам, много аз обичам. Добре, седнете. Кажа какво ми се случи, деца, тази сутрин, като тръгнах за детската градина да идва и се погледнах в пощенската кутия, винаги проверявам, имам ли някакво писмо или разписание, намерих едно писмо. И какво пише на него? До група вълшебница, детска градина, Лапино, град София. Отворих аз писмото, още го свиквах, нямам търпение, като получа писмо, веднага трябва да проверя кое е вътре. Отворих писмото, чета и нещо не мога да разбера какво са ми написали. И знаете ли защо? Защото нито едно изречение не е довършено до края в това писмо. Ще ми помогнете ли да го прочетем? Да. Добре, Габи, почвам от теб. Сутринта станах и... Се облякох. Добре. Навън грее слънце и... Лятото дойде и отиваме на... Море. Духа вятър и... Е студено. Добре. Ванеса, годишните времена са... Изброй ги кои са. Защото така не мога да разбера кои са. 4. Кои бяха те? Пролет. Лято, зима, есен. Добре. Марти, обратната дума на топло е... Студено. Студен, точно така. Карина. Обичам приказката за Снежанка и... Седемте чучета. Щъркелите се връщат от юг емо през... Пролетта. Алекса, обратната дума на топло е... Студено. Така. Днес пак до късно и... И закъсня. Обратната дума на весело е... Тъжно. Тъжно. Бебето плаче, защото е... Мокро. Мокро. Добре. И Дани, децата от групата днес са... Ще ги преброиш ли, за да разберем колко са децата от групата днес? Хайде, преброй ги. Хайде да ги преброиш. Едно. И ти един? 13. Ако иска да преброи само момичета. Хайде, Александър, да преброи само момичета. Ела, тук ще започне. Хайде само момичета. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Браво! Само момчета, така. Само момчета. 2, 3, 4, 5, 6. Чудесно. Момичетата. Момичетата са повече. Добре, деца, вие знаете, че като добри
грижим за природата, за животните и за растенията. Тук имаме едни изгубени калинки, които трябва да спасим. Сега тази задачка ще бъде само за момичетата. Те ще спасяват калинки. Ще преброят точките на калинките и ще ги сложат на правилното местенце. Габи, а колко точки има на твоята калинка? Една. Къде ще я поставиш? Една. На листенце номер? Браво. Марина, на твоята калинка колко точки има? Къде ще я поставиш? Сядай. Карина, на твоята калинка колко точки има? Пет. Хайде, ладе.